ще ви каже нещо. Може, ако искате да седнете, искате ли? Хайде. Изморихте се? Да. Чуваме ли се? Много емоции, действително. Много интересни неща ни разказаха децата от училище Софрони Врачански, както и ние много интересни неща. На тях разказахме. Имаме още едно интересно нещо, което искаме да споделим с по-големите наши приятели. А това е да им покажем пеперудите, които получихме откъде? Откъде получаваме пеперуди? От държавите, най-различни. Къде беше? Кои държави? От различни европейски държави, защото работиме заедно с тях, правиме едни чудесни пеперуди и ги изпращаме като поздрав на нашите приятели. И това е пакета, сега ще видим, това е пакета от Италия. Искате ли да ви го покажа? Да. Ето това е една пеперуда. Ето така е пеперуда. Да помолим ли нашите приятели по-големи, които предполагам знаят английски? Знаете ли английски? Да. Yes. Ами, ще дойде да прочете какво? Заповядай. Това е едно детенце, което нещо ни е изпратило. Обърни се така към всичките. Вили, можеш ли да прочетеш какво е написало детето отдолу? Да. Hello, my friends. Здравейте, мои приятели. I'm Jim. Аз съм Jim. I am 11 years old. Аз съм 11 години. And I go to the primary... I go to the primary school. Това предполагаме града или училището, да, което тъй като е ръкописно, за това е по-трудно за прочитане. Благодаря ти много. И сега ще ни покажа още такива пеперуди. Всяка една от тях отзад има надпис, защото всяко едно детенце е написало нещо като поздрав. Може ли само да... И аз ви предлагам сега, ето и останалите пеперуди. А отзад вижте детето как се е представило. Той е решило и е направило две картички. На едната е написало нещо за себе си. Можете ли да четете оттам? Да. Аз не мога да го прочета, това не мога да излиза. Не можете ли да го прочета? Аз не мога да го прочета. Ами защото е ръкописно. Успявате ли или не успявате? А на другата картичка е написано нещо за неговия град. Да, аз ще ги пусна след малко, за да можете да ги разгледате. Но е много красива. Получаваме такива от 15 държави за наши приятели. Вече получихме над 10 писма, пълни с такива пеперуди. В прекъде ще може да бъде това красиво. И аз ви предлагам... Така. Интересно е, нали? Аз ви предлагам да направим и ние по една такава пеперуда, която ще ви помолиме по-късно да ни помогнете да я напишеме с нашите деца, защото те са малки и не могат да пишат, за да можем да я изпратиме да обиколи всички държави. Новия проект, който започваме на една голяма пеперуда, да напишеме някакви хубави пожелания към нашите приятели. Така че, искате ли? Госпожа Учас е приготвила чудесни материали да направиме децата от подготвителна група една пеперуда и вие от училище Софрони Врачански.
Харесва ли ви тази идея? Да. Тогава заповядайте. Може, да, може и да се комбинираме. Така, наблюдаваме от тази страна, може зелената фигура да се